Здравейте, ви боксери! Днес с мен са Наро МС и Парагон Спарко. Омагът, Наро МС. Или за тези от вас, които не ги знаете, това са Наруто, Хината и Сасуки. За две лута. С две лута, да. Омагът, те са тук и на разстрела, да. Ами, принципно. Да, бяхте казали. Фак. А, така, Фернандо, същито! Ей, то грех. Зад нас сега, че. Ей, зад нас, пред нас, ама пипата в нас. Е, кой му уби така, бе, брат? Кой ми наби толкова демиджа, брат? Всички. Ето, то солджер е баси луди, бе. Те направо ме... не знам какво, бе. Ако трябва фана пип, аз не мога фана. Много жалко. Солджер е зад вас, между другото, на малко. Аз не е много с пип, съм така. Фак. Пип умрех. Охо! Е, Бомб Кинга. Той пак скочи. Охо! Това е най-готиният хилър, брат. Това е любимия хилър. Що дори не е нужно ви хилвам, брат. Що? Просто мога си ги цъкам. Принципно е така, да. Аз се закачам един конец. Вижа, кой се босто за малко го бие едно в едно, брат. Ай, стига, бе. Я някой го бие на малко, май. Че, той отзад, а, и... да. И пипа с него, не, той грохи с него. Къде е куличката, да? Ну, аз се тикам тук само. Пипа е до нас. Ай, пред нас, окей, няма никой. А, Солджер им е много добър, им че все едно е аймхак, бат, толкова е точен. Пип много ме дръпази. Мри, бе! От къде чочка. До къде трябва да бутим тази парка, къде така? До техната бълз. Което е много фан, принчено. Не те тя засен не нас парат, смисъл. Остават на да се бутаме свободно. Почваме да умираме, ще виж. Ооо. Некой ни хелпна, защото преба лута на това, бате. А, да. Преба лута на косето, бате. Не знам кой ни избута, сигурно Бомбкинга, май Бомбкинга ни избута. Да, Бомбкинга им, техния. Той не го ползва това за да скача, той го ползва за да ни буда нас, което е глупаво. Давай, ма някаква змиурка, че като горе ме уби мен. Пип, пип, некой моля фан пип, фак. Ей си, айде, момчета. Ето ти на майната си, човек. Аз къв път избрах, бате, направо лошо ми става. Да, и аз тази едно такъв и... аз ги знам, защото като е... Охо, аз съм сам, бате, аз... Хуй, бат. Абе, брат, само ние двамата хилари сме, беге по-вре. По-вре, беге. Моля, издавам, човек, бе. Кега излагам от това, жалка. Бе, влизаме на потимата, бате, ние са тъпи хилари, бе. Фак. Е, тук ни отдържат, обаче, тук ни отдържат, че ги, бе. Искате ли ги изчакаме и ги пушнем просто? Ми да, изчакаме се едно. Аре, също изчакам. Аз имам тъмно лучи. И аз имам мут, така че ще ги... Ти упа на палатката, бе. Не отначава сравнително бързо ги пушнахме на сами. Аре, аре, аре. Работаме ли? Да, да. Ай, дай. Ооо, чочката, букуга мръсен. Аре, Бомбкинг. Кво се случи, брат? Ние ги изнесхме, брат. Верно е, кво се случи, брат? Хим бяхме при лета. Да, ето, па ще го закарам. Ево. Те няма се спалнат тога. Те дори се спалнат, че умрат. А не спална, аз спална с това, да. Е, бати бихме. Ооо, това беше добро. Сега трябва да девкаме, или? Да, сега трябва да ги задържим повече, отколко те ни... На ново си купуваме това. Обирца на ново... Да, всичко на ново това е тук. Това беше жълтари. Това е циганиката, да. Не, това трябва да го оправят според мен, защото не е логично, защото не може си купиш ново айтеми първото по време, също. А примерно другите игрички, ето си ейджа, ти имаш 4 рунда, брат, реално можеш или да играте много игри, също. Ако се редувате. А тук да мислиш, има смисъл, защото така си ресваш това, защото този мод не е много за скейлване, а този мод е за удържен, също. Е, да бе, ма пак... Пак не можеш да купиш толкова айтеми, колкото на другия гейм мод, да я знам.
Аз просто е тук бата. А на другия мост си вземеше батисета, мост си вземеш два итема на трети лево и един на втори. Не се ли пушаме много яко тук, бата, аз пушам по-на това стената и тур. Пусни стенички, да ще пусна те хилвам с Фернандото и удържа. С Фернандото, че. Хубаво. С този Райнхард. Той е Фернандото, като пусна стеничката. Но то след тук Солджера умря, бе. Солджера си отиде за една секунда, бе. Ако почти умрял. Косото и той си ти де. Това косото е, че... Андрок ще се влади, му вика косе босе. Да. А на тоя пип му викаме чочката. А, окей. Те не му излезна, бе! Имам. Това е стратегията, бе. Те на мене как е на време ми правих, сега и аз ми правя така. А, тук не ще мога да ме трябва. Помпа отгоре. Фак. Косе, косе, босе! Бомбара, бе. О, убих го бомбара. Знае, че бутат те. Време беше. Не, бе, ние ги удържахме горе-долу тук. От началото това беше добро удържано. Факт, бе. Тука няма овертайм, да знаеш. Но те имат 3 минути, така бе. Че ако им стече времето, няма овертайм и директно ги биеме. Просто трябва да ги удържим. Ние ги задържахме. Найс. Ама според мен пък и овертайма тук трябва да го добавят. Мисля, трябва да го добавят като другия гейм мод да е малко така или да знам. Аз съм сам. Не, то тук си всеки да има по еднакво време. Да, това за овертайма окей, ама според мен това за магиите не е много окей. Това така мисля да знам. Да, за айтем. Къде изчезна това, бе? Не знам. Ей го бомбара е тук. Не знам, а тия пичове имат 2 минути, бата. Не мисля, че имат много голям шанс. Бе, че всички са до мен. Не знам как да избягам. Абе не се знаеш, защото не сме в момента целите. Интуицията е след на 21% от 100 години. Чочката пусна в кошки. Те му си викам, о не брат. Добре, да, хороша ма, човек. Аре, пускай го. И то си пребал от глупака. Няма проблем, ние го фанахме това. Да, най-вероятно. Най-вероятно си ги бихме, бат. Ми, GG, бат. Тия... Не, аз... Косе, босто е за два, снимай. Ох. Имате една минутка. Чао, Косе, босе. Седете ми. Майко... Не, нямат никакъв шанс в момента, между. Не е като да ги правим на нищо. Не, бата, аз си мръшкам на гъзва, брат. То всеки е мръшка на гъз. Само бомки, бомки на педал в момента. Леле... О, фак. А, не. Аре го убием просто! А, фак! Човек. Аз се умрех. Фернандо, вие ще ги оправите, то няма 4 секунди, брат. Да, бе, просто мога ги стаймя. Няма време, никога време. Мога ги стаймя си цъкат, бат. Аз ще дигна демиджа за тъшака. Аз някой рандом неща си цъкна. Те в момента знаят, че се загубили, обаче... Не знам, що е грозно. Колко нещо да правят. Е, това е странно този геймод, че смисъл има момент, в който осъзнаеш, че си загубили вече. Какъв смисъл се опитваш с. Другото, в другия гейм мод винаги мога да се обърнеш с. А тук... Тук мога много да нашиба, в принцип, не знам. Да, но точно трябва да прави този гейм мод Deadly. Ще трябва от началото, този гейм мод е като Hero of Duskull. Втори срок, ако не се справиш добре. Втори срок. Верно, бате, верно. Втори срок те нашибат, яко. Да, Келфа е даче първият срок си цъкал, бате, втория срок. Стига бе, брат, аз имам най-много елиминейшени. Аз имам най-много демидж, брат. Вау, аре, пускай още един, пускай още един. Пейлот, много мраза цъкам такива герои, брат. Много е мизерно. Аз и дървото мога ги разцъкаме, бе, ако хината не хила, как трябваше да бе. Ето е дървото хила. А да, ето е дървото, ето той се селф хила. Не, само лута. Те ли? Той се селф хила. Той сложим в саппортите, брат. Той като аз как играя чочката си, теж си, селхил. А, вече сега сме на Dust 2, бат. А, да, тук е Dust 2.
Тук спекохме English. Бата, ще играеш само с ета? Защото е дъгън са, да я знам. Имаш ли лав райфъл ли, бе? Къв... Не, на бойто го. Да. Къв айфон? Райфъл, брат, ли лав снайпер. Чек, имаш ли лав айфон ли? Ами, да, май си го купих. Не знам, също нямам идея. Не си спомням. Да я знам, сега дигна от Анар. Трябва да дигна 12 гърва. Ти тая дигна до четвърти, бе. Трябваше да другата скаш. Те, бе. Да. Трябва да дигнеш 12 героя до 4 лева. Аз мислях, че до 5. Не, май до 4. Аре бе, нищо не виждам от това нашия. Ааа, имат роботчето, бат. Чек се забравя. А, то умре ли? Не, роботчето е отгоре. Аре бе, каси, пикни бе. Как не пиква бе, брат? Вие сте откачени, бе, бро. Ти една ще ги изнесха обаче. Фак, много бързо е. Това беше най-бързото избиване някога. Това беше много бързо, да. Е, ти не идват. Еми, това е. А, роботчета, бе. Аре, пикни, бе, тарикат. Аре, колко ме дразни това. Те има таки нещо. Някой цепи отгоре, бе. Отгоре. На кинеста цепи отстрани. Е, отгоре имаше някакъв парчеш. Те ко се боса ли има да... Тука мой да е трун. Тука на правата, чуйте. Ел косито е тука. Дясно. Антрочис. И грох от заре, грох от заре. А, да. А вие какво им направихте, бе, брат? Фоцъкам контрола да залегна, бате. Креста зад кашончето ми. Залегна, вика. Много бързо ги фанахме, бе, да флаг. Верно, бате. Аз съм просто дигам само демиджа, си защо няма за таковам. Демиджа на туретите и това. Демидж, чуй. Той си изобщо не съм умирал, май. Да. На един път умрях. Това е да те кери, бе, брат. Ей, да видим дали пак ще ги снесеме толкова с бързо. Ние също не ги избихме толкова, не избихме толкова много хора, просто те са олигофрени. Колко пъти ги убихме? Два пъти сега. Не, бе, нашите са добри, бе, топ. Да, ма не ги избихме много, сега се... Не ги избихме чак толкова много. Не толкова много. Просто всичко свърши толкова сбързо, иначе... Мръсния... Мръсния гъс, фака съм от дъжка. Роботчето цепи от някъде. Пусни една стена тук. Готово. Дървото ми е много забавено, брат. Шо? Просто мята брадвички, бате. Те май за обжектива не цъкат. Явно. Да, явно, явно да. Явно не цъкат въобще за нищо. Значи ние не сме добри, те просто тия са ужасни. Да, тия са на ужасни, брате. Виж, ние не ги убиваме толкова много, те просто на слаби. О, имам кил вече, yes. Ого, виждат ни през стените, да. Е, много жалко. Ооо, лута му на тоа, фак! Ай, касито отзад, касито име отзад. Бата, не обичам като ме убия тоа са лута си, аз с... Като цъкам с него, никой не ме убия, брат. Никой не ме. Коцето, гоцето. Коцето? Коцето! Коцето, гоцето. Косето е... Бомбосето. Роботчето. Нацепете му демиджа тук. Оле, ще умра, човек. Умра, бе! Мае! Спокоя, мойче. Кинезата, човек. Кинеса. Генезата, човек. Айде, ултъм. Айде, никакъв шанс. Айде. Това е. Вау, еми, да, еми, дано ви е харесал клипа, пичове. Чао.